Какво е важно? Не знам, там нещо стана. Това. И няма се. Един много Тачер, гол и папа. В едно и също време. Може ли за малко внимание, моля? Уважаеми приятели на Америка, скъпи гости, симпатизанти, добре сте ми дошли. Приветствам ви, приветствам и нашите членове от клоновете в Бургас и Варна, които паралелно правят днеска също тържества. Благодаря на домакините от Монголското посолство за това, че ни приеха. Благодаря лично на Негово превъзходителство посланника на Монголия, който за съжаление не може да присъства, но се чухме по видеовръзка тази сутрин. Отнася също своите благопожелания към всички. Искам да напомня, че преди 240 години точно 13 малки колонии подписаха документ, с който обявиха независимост от Великата империя Великобритания. Те искаха независимост, искаха свобода и я защитиха с оръжие. И така започна велики експеримент на Америка, който събра от всички народности, от всички континенти, хора на една нова земя. И този експеримент, аз мисля, че е успешен. Днеска Съединените щати е най-мощната икономически, най-силната политически, най-технологичната, най-инновативната нация в света. Там са и много българи, там е и сина ми. Те работят за Америка, но те работят и за нас, защото Америка пази България и гарантира нейният избор. А то е посока към западна цивилизация, чието флагман е Съединените американски щати. Не трябва да се отива толкова назад в миналото. Достатъчно да споменем Първата и Втората световна война, Студената война, които без Америка нямаше да бъдат спечелени. Европа ще говори или руски, или немски. Америка обаче така направи, че всъщност всички държави си говорят езиците, които си говориха и преди двете войни. Искам да кажа, че американската мечта продължава да е жива и днес. Факта, че милиони хора искат да отидат в Америка, но не искат да отидат на изток, говори, че всъщност американската мечта продължава да е жива по целия свят. Не само в България, не само в Европа, в Африка, в Азия, навсякъде. Happy birthday, USA! Happy birthday! God bless Bulgaria and America! Сега моля всички да се изправим, да чуем химните на Монголия, България и Съединените американски щати. Само ще ми дадете една секунда.